Здравейте, приятели! Аз съм Кико и съм част от екипа на Websale.com, дигитална агенция. Днес искам да поговоря за една новост, която а, напоследък Google така натискат с нея. Става дума за Data Driven Attribution модела, модела, модела за приписване в кампаниите на Google Ads. И а, искам да ви разкажа какво представлява той, за какво се ползва, защо Google толкова агресивно натискат с а, този модел. И какво отношение има това към настоящите ни кампании? Сега, в последните години Google се преориентира към все по-. идва ми думата от английски. More and more robust way of tracking the conversions and the interactions that people made. Тоест, все по-комплексно така и все по-добро. Все по-добър начин, чрез който да измерваме резултатите, които получаваме от нашите кампании. До сега резултатите се измерваха с така наречените модели на, на приписване, които бяха няколко зададени. Моделите, моделите на приписване всъщност представлява математическия модел, по който а, когато вие си пуснете кампания и потребител извърши действие, което вие желаете за вашия бизнес, например, някой направи поръчка, дай Боже, следствие на кампаниите, някой направи запитване за услуга, дай Боже, следствие на кампаниите, някой се обади за услуга, дай Боже, следствие на кампаниите. Но вие трябва да знаете от коя кампания е дошъл този потребител. Работата е в това, че от много години насам хората не правят праволинейно самите конверсии. Тъй като живеем в среда, в която потребителите ползват много устройства и отделно ползват така, цяла екосистема от взаимодействия. Т.е. потребителя може да потърси за вашата услуга от Google търсачката на лаптопа си. След това може да направи няколко търсени от мобилното си устройство, като е логнат в профила си в Google, може и да не е логнат. После може от таблета да ви е изследва от вкъщи, от офиса, от различни места по различно време на деня. Един потребител може да направи 5, 10, 20, 30, 50 взаимодействия. В задачата се пита: По какъв начин да измерим взаимодействията, които в най-голяма степен са повлияли този човек да стане клиент на нашия бизнес, на нашия продукт или на нашата услуга. Точно, това е ролята на моделите на приписване подразбиращите се модели, модели на преписване са м няколко така наброи. Първият е First Click, при който цялата тежест, т.е. целият кредит се приписва на първото взаимодействие. Това означава, ако един потребител направи, да кажем, 8 интеракции, 8 взаимодействия, преди той да направи, дай Боже, поръчка, дай Боже, запитване, дай Боже, обаждане, целият кредит в рамките на кампанията ще се припише на първото взаимодействие. Друг популярен модел, който беше по подразбиране дълги години, е така наречения last click. При last click се считаше, че колкото повече потребителя се приближава а, до а, самата конверсия, а, толкова по-голямо значение има неговото последно взаимодействие. Тоест, ако един потребител търси в рамките на две седмици, първо човек се чуди, иска си вземе, примерно си купи къща, или кола, или те да замаса, някаква покупка, която е по-сериозна. И човека проучва и в един момент решава какво точно да си вземе и решава да го взема от вас и извършва определен брой взаимодействия и целият кредит се приписва на взаимодействието, което е тъкмо преди запитването или продажбата. Окей, okay, е много хубаво обаче, какво правим с всички приходни взаимодействия? Нали, Тоя човек не е паднал от космоса. Той може да е проучвал различни ключови думи в Google, да е посещавал вашия сайт една на брой пъти различни негови страници, да е гледал ваши видеа в YouTube, да е гледал в дисплейна мрежа и да е попадал там на ваши реклами или на ремаркетинг, да е ползвал социални мрежи и други канали. Ако се ползва с клик всички предходни а, взаимодействия заминават и просто не ги броим. Броим само последното взаимодействие. Като при фърст клик, пък броим само първото взаимодействие. Има сега такива е междинни математически модели, при които се броят, дава се равна тежест на първото и на последното взаимодействие, а, или пък а, се дава все по-голяма и растяща тежест на взаимодействията преди трансакцията и така нататък. Обаче Google които така имат а, така сериозни аналитични специалисти при тях а, направиха преди може би две години или беше или то времето лети може би повече да съмирай Data Driven модела на приписване при Data Driven той модел се адаптира спрямо данните, които се получават във всеки аккаунт рекламен, тъй като всяка дейност, всеки сайт, всеки рекламен аккаунт, комбинацията от продукти, услуги, бюджети, те са много фактори, локация, държава, не знам си какво, а, са различни и начина по който се извършват трансакциите и запитванията и продажбите са различни. Google трябваше да намерят начин по който да предложат. Индиви, такъв индивидуален механизъм за измерване, който се адаптира спрямо нуждите на всеки аккаунт, който е базиран на данни. Е, Това нещо представлява Data Driven, който беше достъпен, достъпен до скоро до хора с големи рекламни бюджети. Обаче, така Google твърде, че са го развили, включително и на частните събития, много са над... частните събития на Google, които те правят за техните Partners. Много се натиска за това нещо. И а в момента то е налично в акаунтите. И ако отидете на реализации и отворите някаква реализация, била тя през Google Ads направена или направена през Google Analytics и импортната в Google Ads, ще видите, че по-голямата част от реализациите имат опция да се превключи data-driven режим. Моят съвет към вас е това нещо да го разучите и да помислите дали да го тествате, дали не. Като това, което е важно да знаете, че колкото повече данни има в аккаунта, при положение, че са качествени, защото ако не са качествени, няма смисъл и няма значение, тогава толкова по-добре ще работи вашето отчитане, толкова по-добре ще се разпределят кредитите за ключови думи, конверсии, рекламни послания, всички тези красиви неща, което ще доведе до какво? До по-голяма ефикасност на вашите кампании и дай Боже по-висока възвръщаемост на инвестицията. Четете, гледайте за какво става въпрос, Data Driven, Machine Learning, новите неща, автоматизациите, които Google Ads представят, защото материята е изключително динамична, много интересна, излизат и нови рекламни формати, между другото Performance Max разтърсва Просто разкъртва, в комбинация с Data Driven работи изключително добре, в комбинация, поне за които, които ние сме тествали, де. в комбинация с качествени данни работи изключително добре, така че му съвет е да тествате тези неща и да видите кое ще работи за вас. Най-малкото, ако не се получи това, което искате, поне ще натрупате опит. Нали? Това е всъщност и, и в живота. Какво беше там? Няма провал, има обратна връзка винаги добиваме опит за, за, нещата през нещата, които правим. Или ни се получава, или трупаме опит. Горе от това положението. Това, което исках да ви споделя, с това ви пожелавам зареждаща неделя. Разходки, планини, паркове, спорт, всичко това ви очаква. Възползвайте да се. Хубава и спокойна вечер. И ви очаквам в следващи видео. Чао! До скоро!